Всяко семейство е различно. Някои са големи, други по-малки. Някои са традиционни, други по-модерни. Но това, което ни прави семейство, е едно и също. Да се обичаме, да си вярваме, да се грижим един за друг и да нямаме тайни помежду си. Сега голямото семейство на Димитър Маджаров стана още по-голямо. Кисели млека Димитър Маджаров. От нашето семейство за вашето семейство.